Разпокъсаността на земята е основен проблем пред българското земеползване, заяви министърът на земеделието и храните, професор Димитър Греков, по време на кръгла маса на тема «Проблеми и перспективи пред земеползването в България». След възстановяването на собствеността върху земеделските земи, техният среден размер всяка година намалява, като в момента е 5 декара и половина на имот. Това затруднява изключително много управлението на имотите и повишава административните и селскостопански разходи. В страната се прилагат два подхода за справяне с ситуацията. Първият е уедреното ползване. Настоящата законодателна рамка разрешава ежегодно създаване на масиви и ползване по споразумение между ползвателите чрез служебно разпределение, когато споразумението не е постигнато. За стопанската 2013-2014 година са стартирали над 1700 процедури за уедряване на земя. Другият начин е комасацията на земята. Важен въпрос е създаването на електронен регистър, по който работи Министерството на земеделието и храните. По инициатива на Министерството на инвестиционното проектиране се създаде междуведомствена работна група за развитие на българския кадастър, целяща да се дадат насоки за по-бързото привеждане на кадастъра и имотния регистър в една единна система, като същевременно се дефинират ролите и задълженията на всички свързани с специализирани кадастър институции. За оптимално земеползване в страната важна роля има изработването на общи устройствени планове на общините, които да уреждат ролята на различните територии. Според закона до 2013 година всички общини трябва да имат общи устройствени планове.